Решението да се удължи срока на изплащане на заема от 6 милиона лева към републиканския бюджет е взето поради няколко причини. Знаете, че заема беше изтеглен с цел да се дофинансират дейности за общината в сферата на образованието, културата, дофинансирането за училищните превози, както и погасяването на стари задължения. И в момента, за да не изпаднем в такава в общината на чисто касово в финансов колапс, се налага да увеличиме. Молбата не е да удължиме с една година срока на този безлихвен заем. Ще бъде направен опит да се привлекат и нови средства по национални европроекти, които също изискват дофинансиране от страна на общината. Ще положим абсолютно всички усилия в рамките на тази година да покрием задължението, което имаме към Министерството на финансите. Така че имаме надежда. По-важното е към настоящия момент да съхраним финансовата стабилност на общината, за да може да предлагаме по-добри и по-качествени услуги. Припомняме, че безлихвеният заем бе отпуснат на основание Закона за публичните финанси през декември миналата година със срок на погасяване до 15 декември тази година.